Купете си яка игра или judgeautozone.bg с промокод G47 с 10% отстъпка, като така ще подкрепите мен и канала ми. Нещо такова се пеше в песента. Здравейте всички, добре дошли на предния епизод, нека играем. We Happy Few, където ние сме на много странно място. Сега ще кажете готик. Какво правиш тук, човек? Какво са толкова нависоко? Защото всъщност, извън стрима, дигнахме левел и взехме професията гугутка. И се качихме тук. Майтапа на страна, просто исках да видя дали мога да се кача горе. И огледахме града и разбрахме, че в този град няма почти нищо. Но имаме план. Имаме план, чат. Имаме план какво да правим в този епизод. Трябва да отидем да спасим... гличава работа. Давай така спокойно. И си тръгваш просто от глича. Няма проблеми. Голата ми мина през този бетон. Няма проблеми. Да, този епизод трябва да огледаме... тази част на града и... Това не ви ли звучи се едно цопкам в някаква кофа, ама кръка ми затъва поне до половината. До коляното. Цоп-цоп. Цоп-цоп-цоп. Кеф. Не се оплаквам, не се притесняйте. Знаеш какво? Остава тук. Нали не гледаш, брат? Нали гледаш? С желязото! Клинк! О, е! 6 мангиски. Ало? Ало? Искам да поръчам 2 пици, 2 големи коли и 3 кила варено рис. Ало? Help win the war, eat less bread. Помогнете да спечелим войната и аз ще по-малко хляб. Ма съм хляб, ям бе. Добре, какво става тук в тази къща? Имаме чайник. В този чайник има нищо. Какво имаме тук? Имаме глич. Също не знам дали напомних. Не знам дали напомних, но можете да цъкнете към банката. Отдолу. Където се намира до името на канала ми. И така ще получавате нотификейшени. Когато кача нов клип. Защото в описанието на клиповете ще има кодове. Просто е така ще... Спам лайк, шит капа. Прекъснаха ми историята ми с донешното на Евро Dreamer BG. Обещавам, че ще се купя хелче с него. То нашия се чуди какъв е животът извън... Отвъд моста. Което искам много... Между другото и се минаваме още някакво квеста, отиваме в другата част на острова, където е зад моста. За да видим какво става. Сега първото нещо, което трябва да направим, така. И се връщаме към дома ни. Идваме към нашия дом, защото имаме работа там. Трябва да спасим една кукла. А това, което казвах, да, че просто в описанията на клиповете ще плескам един код. Аз го казвам и в предишните епизоди, но все пак има някои хора, които най-вероятно са ги гледали и не знаят за това. Да, в описанията на клиповете ще пръскам по един код и който първи го вземе и го активира в Steam, печели. Ще са различни игри, реално каквото ми е... Имам някакви кодове останали. Които са ми дали, дадени за раздаване кодови, които аз съм купувал, така че просто ще ги пляскам, вие трябва само да ги купирате, активирате ги в Steam, но имайте предвид, че само един човек може да ги активира. Само първият човек може да ги активира. И ако случайно вземете някакъв код, да напишете в коментарите, котик, аз бях брат, аз гепих кода, ха-ха-ха. Така, няма проблем. Цоп, цоп, цоп. Дяволски плод. Не беше ли Dragon Fruit? Crazy Lex, was added to your journal. О, то трябваше да го спрем! О, колко е бърз! Що е... То защо търчи така, като животно е, бах ти копелето. Много бърз. Как може да го поемем? О май гад, и се абонира! Пуинг! За тебе го направих, Dreamer, мерси много! Е, това е. Dreamer с събна и аз Том. Е, така, сам, так, так, и го спрях. Чакай, той иска рецептата. Това е рецепта, брат. Тома позна и тъй като го прибих, ми се разсърди. Какво сме се превърнали, чат? Даде ни някаква нова рецепта. Интересно. А, плаш! Ей това! Бягаме по-бързо, но по-шумно. Наркотик. Не се намира от доктори. Трябва ни захар. Флауърбак, не знам защо само турбата от
брашното и психостероид. Психостероид. Еми, без да искаме, минахме един квест. Надявам се, че не ми се сърдиш, бро. Надявам се, че не ми се сърдиш, че те прибих. О, тук има някакъв парк. Кой има в този парк? Има око? Има нещо интересно? Салис от той кар. Пикъп Салис от той кар. Кво? Имаме нов. Heavens! That's Salis old car. This tree isn't it? We'd sneak out in it. Намерили сме някаква... Значи това няма да го чета, ако искате го прочетете. Спаузирайте сега. Те неща обичам да си ги чета, когато играя аз, но проблема е, че когато играя на стрим и хората не им се занимава да ги четат. Издавей, Дримър, мерси много отново за съба, мерси за подкрепата. А, тук намерихме Poison, Poison Gas, тук има отрова, ето. Разглежда наистина... Кво? Walk about Lazarus to your... Да, кво? Даде ми квест да ям гъби тука вечерта. Eat mushrooms here at some night. What the fuck? Играта ме кара да се надрусам чат, не. Квестът ми е да отида да се надрусам с гъби през вечерта. What the fuck? Where are the Russians? Това град вика същия, в който аз живеем с по-малко идиоти. Как ли ставаме? Щака ще изглежда супер яка, ама е закована. А, get Dolly. Трябва да намерим Dolly ли е? Dolly! Ей! Извинете, търся Dolly, аз съм... Котик, ти си the best! Готъг! Дано да съм the best. Е, сега ще видим. Влизам в някакви хора къщата. О, сцената! Още хапа. Вече имам 4, те са супер редки. Слушайте ли? Те говорят да харчат по-малко пари или нещо такова? А така, легни си. Това ще го оставим ето така. То получи гърче. Като го изпуснах, и имам вече мозъчно сътресение, получава гърче. Кво? Чувате ли ги тя какво говорят? Някой дължал пари на някой друг. Аз не знам дали тия хора дори ме бият. Камбаната звънна. Да, беше звънна аз на камбаната друг път. Кой знае какво ще стане. Има изгнила ябълка в себе си. Което... Backing up, backing up. Взимам аз трупа. Нищо не си видяла. Дева, видяха всичко. Хадукен! Здравейте, господа! Аз идвам за куклата. Факайте се. Вижте, нищо съмнително не виждате, нали? Напълно нормално. Мога ли да седна? Ох, на тия как им влезнах. Еми, вижте сега. Да, няма нищо ценно в нея. Да, къде вкараха в стената направо. Има камъни в нея. Дай ми камъните. Въпреки, че не знам камъните по-ценни ли са от това. Топичко има в себе си. Нищо, изгнили букуци само. А! Там ли да е?
Добре. Това даже скокта просто прилетя напред. Аха! Кво е това? Steel Counter Puncher. А, като блокираме, имаме 5% шанс да тако. А това какво е? What the fuck? Що е завързано така? Disarm... Знаеш какво? Ей, аз знаех, че това ще активира алармата. Но когато убиеш всички, това не е проблем, нали така? И откъде идва тази музика сега? Кой, въобще, кой има жив тука, че да ми направи проблем? О, шо! What the fuck? Аз се тръгвам, чао. Дайте един лайк за готика, точно така, о май гад. Аз избих всички, кой може да ма би. Бум! 70 човека. Ох, тя ти че ме с... Оплаших се малко. Нали тук трябва да дойдем? Добре, добре, всичко е наред. Няма проблем. Цялата банда разбраха, целия град. Чакай, някой ме пита как да активира код в Steam. Ами влизаш в Steam, цъкаш долу в ляво плюсчето, нацъкаш активирай продукт в Steam или код в Steam или нещо такова беше и пишеш кода. И това е. Имам клипче, как да се активира код в Steam. Даже имам клипче, той е качено преди години, може да го намерите в YouTube канала ми, като потърсите. Или във форума май също имаше тема. Как да активирате код. Кефма как играта ма... Тука... А не! Тука? Чакай, тука били ли сме? Какво пише? Откъде идва мъглата? От къщата на Snoop Dogg. Ха-ха, Vape Nation. Кво е това? In honor memory of the British officers and soldiers who fell at the Waterloo. This booming ponder was erected by the citizens of Lewisington, Wales. Бла, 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 бла. Найс. А кво е това? Pick up glass bottle. Не ми трябва glass bottle. И тук всички се насадаха около мен. Това като някаква... Rules of Dark Garden District. I am the god. Да, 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 сещам се. Добре, айде, вижте какъв е планът. Ще дойдем тук да копнем малко, да видим какво става. Ще правиш раздаване скоро на игри. Аз точно това говорих, че раздаване ще има горе-долу редовно в YouTube и в Twitch. В Twitch от бая време не сме правили, трябва да видя сам кога е. Сега сте доста хора, може да пуснем някоя игра по-късно. Има някои кодове, трябва да разкарам, защото само се летим, ще не правят. О, чек, какво? Аха! Той копае сега, копае земя и намери са много война. Чем бъде шешет. Хамър... Кво е това? Булпринт, хамър пайп. И кво е това? Tend to find more better items. Nice. 4% по-хубав предмет. И отключихме още нещо, само че не разбрах това дали е оръжие. Хамър пайп. Рик дистант дък. Фу! Ако вземем един пауър цел, може да направим някаква патка, която... Всички да обръщат внимание на нея, вместо на нас, интересно. Е това е, хамър пайп. Трябват ни два лед пайпа и... Супер! Не знам какво си статистиките, дали е хубаво оръжие, но... Добре, това го прокопахме. Тук това е градината. Да видим. Explore the garden. Looks like someone had the brightest idea to plant their own garden. О, тук намерихме градина! Ето вижте градината. Уяко повърща да чути. Holy shit! Спам шит! И убиха боса. Мерси много за 100 бита! DreamerBG е новия бит бос. Битс бос? Бит бос звучи се едно като бос, който е бит. Но той всъщност е бота на... Остава тука, бе. Всички са изгнили! Бъл, стига, човек! Стига, бе! Стига, човек! Значи, тия си сяли... неща тука. Са моркови, домати, картофчета. Кво?
Оти, днес към е лига. Само лига. Оф, на то му е лошо, аз ще му дадем едно хапче. Оценяваш това, което прави. Повръща. Той изповръща от толкова сно. Браво. We've got some decent stuff in this crate of ours. Аха, аха. But been able to get it open. Някакъв съндък имате и не можете да го отключите. Ако им отключа съндъка, мога да взема само един предмет. А чакай, какво? В този съндък ли трябва да претърся, бе? Де то до сега повръща вътре? Сигурно ще фана е бола. То даже не го видях, че е тук. Всички ти изгнили плодове. Само един предмет. Ротен мъшрум. Или... Краш Саринч изнава Велебо и The Journal. О, отключихме на... Три празни спринцовки, една изгнила гъба и едно чаркоел. Flush is joy instantly for you or someone else. А, това е като съм надрусан с joy хапчето, мога да се го махна реално. Гоги, да, отговорих ти, бро. Тази игра всъщност се купува от Steam, мисля, че струва $20 или 20 евро, не съм сигурен. Иначе ми я дадаха девелоперите, защото се помолих, казах, е, пичо, играта ми изглежда интересна, айде ме дарете, и те ме дадаха, защото играта все още е в Early Access. И те апдейтват, и последния апдейт, честно казвам, аз съм доста доволен. Рядко се случва готика да играе игра, която не е пачвана от 100 години, да е пачна, че готика така, дем, бра, найс пач! Иначе да, хубав пача. Добавили са нови неща, направи са играта по-лесна, смисъл, ако не ви се занимава, защото в тази игра, както казах по-рано, трябва да ядете храна, трябва да пите вода и да. Не. Чакай, аз къде по дяволите отидах? Трихаус. А, трихаус е там. А тук какво имаме? Суткейс. Вау! Вау! Подаръци. Подаръци ще има за всички. От сърце. Даже дали няма да ще използвам един хилинг балм да се хилнем малко, защото не сме на фул хелт. Даже се чуя дали не използваме и втория. Няма значение. Не, намерихме си бандич. Тук е някой пич, че живе някакъв доктор. Нека отидем до къщичката на тоя пич. Изглежда доста гостен на къщичка. Аз бих живял в такава къщичка, а ви? Искам да ми кажете. Бихте ли живели в тази къщичка? Зуп! Какво става, бро? Дай му грозна кукла. Ето, запада една грозна кукла. Брилянтно! Алфи, аз съм Алфи вече. Най-добрия агент. О, не. Чарли е ранен. Here's the top secret blueprint for making one. And you can find the ingredients on this map. На картата мога да намеря какво? Еми. Знаеш какво, не знам, просто ще му дам. Аз имам една аптечка в мене, ама ще му я дам, защото едно сърце. There are flowers out here. Okay. Here's the mission we've all been training for. Какъв е смисъл на играта? Да оцелееш най-наркоманския свят. Да намеря невидимата къща. We can use it to sneak into Dr. Verloc's secret lair and stop his evil plan for good. All right, Alfie. Don't come back without the ephemeral linen. Той е напълно изтряскал и иска... Намерихме хиптоплазма мъшрум. Той ни го даря. И той вика, значи, че трябва да намерим невидимата къща. Тайната невидима къща. А тая невидима къща можем явно да намерим, като отидем на някакво място и се надрусаме с гъби. Което звучи много... Много готин квест, нали така. Ти седеш е там, издеш тази гъба и като ти светнат очите в тъмното... Разбираш, за какво става дума. Така че да, аз смятам това да е края на тоя пич, Това няма да е края на тоя пич, защото тоя пич най-вероятно няма да има край, защото Макефи много е побъркан. Но това ще е края на този епизод.
Не забравяйте, ако случайно епизодът ви харесва, да пръснете лайк, да оставите един коментар какво мислите за играта и квестовете, кое намерите за най-странно в тази игра. И ще се видим в следващия.